срещнем с световния шампион по спортно катерене в дисциплина трудност Алекс Тоткова. Носят се слухове, че самата Рая ще опита от магията на този спорт. Да видим дали това ще се случи. Рая, към теб. Вече съм с Алекс и къде се намираме? Ще ни разходиш ли в тази много цветна зала? Ами да, ние се намираме в залата, която тренирам, клуба по катерене на НСА. И това, което виждате, е стената по трудност, дисциплината трудност. А отляво виждаме стената по бълдър. Ти всъщност сега спечели злато в тази категория трудност, нали? Да. Какво е чувство да държиш злато в ръце? Аз четох, че ти си била по цялата стълбица. От бронз, сребро и след това злато. Въобще би ли разказал за това цялото преживяване? Ами през 2019-та да, станах трета и също и втора, но миналата година, за жалост, не успях да взема първото място, което го изпуснах, но тази година вече най-после го взех. И как така не се отказа човек, защото принципно доста хора, когато не спечелят още от първия път и се отказват, обаче вие спортистите, кое така ви държи? То адреналин ли теб? Ами като не си го получил, продължаваш да го искаш. Е, виж какво го каза. А ти от колко годишно се занимаваш с катерене? От 9 години се катеря, на 8 почнах. А, да, ти си на 17 сега. Да. Това прави 17. Да. Баща ти ли те зареби, тази хубава българска дума, по катеренето? Ами, да, ходих на плуване и той реши, че е така да разнообразим, да пробвам на стената в Пловдив. И изведнъж тук, виж, се получи много готино. Обаче това означава, искаш да седнем малко, вижте как сме опаковани обаче. Така, и си всъщност тези маршрута от Пловдив, всеки ден ли го взимаше? Пловдив-София. Ами да, имаме тренировка, качваме се на колата и отиваме. Но аз четох, че и много обичаш в природата да си избираш така наречените маршрути по скали, нали? Ами да, ходим на скали, на Враца, също и извън България ходим на скали с природата. Сега, като казах световен шампион, че си станал, има и други надежди в вашия отбор, който също едно момче Ники ми спомена. Да, Николай Русев, който миналата година също стана световен шампион по дисциплината Boulder и тази година стана вице-европейски шампион. На какво се дължи това? На вашите треньори ли? Те са сигурно очарователни и също така много добри. Те каква? Какво състои твоята тренировка? Какво правите? Ами, първо да започнем, без тяхната помощ няма как това цялото нещо да се осъществи, защото ние сме екип. Моите треньори са Георги Пенев, Ивайло Радков и Станимир Желязков. И една тренировка общо взето е загрявка, катерене на маршрут, но още един маршрут. И каквото кажат треньорите общо взето. Да, и това по колко часа на ден общо взето тренирате или зависимост? Ами зависимост, по-скоро 2 до 4 часа. А училище? Кога? Еми училище сега... Или това не е най-важното? Не, важно си е. Естествено. Важно е със сигурност, но нали, наблягаме на спорта, но училището не изостава. И какво, къде ще кандидатстваш? В нея сега ли искаш да влезеш или... Още не съм решила. Да, все още. А винаги ли ще носиш към пътя нагоре на към върха нашето знаме? Или ако някой те покани в друг отбор, чужд, не български? Не, не бих се състезавала за друг отбор, освен за България. Не, това е супер. И четох, че някой ти е бил казал, че не всички мечти трябва да се изпълняват. Обаче ти искаш всички мечти да се изпълнят, така ли? Ами да, със сигурност. Добре, какво си пожелаваш? Ами, пожелавам си много неща, но все пак обичам да си ги пазя за себе си, за най-близките си хора. За Олимпиадата не си ли пожелаваш нещо? Сега се подготвяш за нея, нали? Формата на Олимпиадата ще бъде както нормално състезание, както протичат и европейските, и световните, но просто Олимпиада. Добре, и ще създаваш с кои държави всички? Да, са абсолютно всички. Добре, айде сега се покатерим или поне аз се опитам с покатера. Какво се прави? Ами да. Слага магнезия, нали? Първо, чакай да си го откача, да си дам. Добре, само чакай да си мръдна с телефона, тук да не го счупят. Хоп. И какво сега правим? Ами сега бъркаме. Да. Турбичката. Бъркни. И, така, само едната ръка или не, бъркни с другата. Да, добре. Оп. Да. Чакай, така.
да направя пред камерата. И това всъщност са магнези и те са защо си слагаме това? Ами за не ни се изпотяват ръцете. Аха, ясно. Добре. Сега по кой маршрут ти ще тръгнеш и по кой аз? Ами аз ще почна по синя, ти си по зеления. Зеления труден ли е? Не, подредени са като по стълбичка. Добре. Ами така, приятно гледане и дано се видим скоро, ако оцелея. Но тук ще ме пазят зад камерата. Има човек-пазител, който няма да позволи това да се случи. Така сега, да. Разказай ми, ако искаш, та, какво трябва да правим? Пащаме. Ами значи трябва да си избутваш с краката, дърпаш нагоре, горе, все едно се качваш по стълба. Общо взето, този маршрут не е нареден толкова да е труден. Добре, и само по тези зелените ли трябва да се качвам? В смисъл, не мога да отида към синьото, ще ми оп! Ами, те са... А? По зелените хватки е най-лесно. Да. Вече по другите хватки са малко по-направени, по-трудни. И то си е доста трудничко да ви кажа. А, чакай, че... Да, изправи се. Да, да, да. То колко е високо тук? На колко метър сме в момента? Ами, не сме на много високо, има и по-високи стени, но сме на колко метър? А, господи! Ами, добре. А, мисля, че трябва да приключваме вече. Чао! Браво, браво на вас, браво на Рая. О, това е много трудно. Това е много трудно, браво. Това изисква да сте наистина много силни ръцете. Много, ти пробвал ли си? Ти не знаеш как съм, къде сме се катерили? Забравила съм. Ти ме подценяваш. Вие ферата, знаеш ли този вид скали? Това са много, откъде се казва, стръмни, отвесни, скалисти скали. Скалисти скали, да. В които ти се катериш. В които ти скално катера извърши.